Здравейте! Аз съм от страната на компания Vita Farm и всъщност се обръщам към вас с следния бизнес казус, който искаме вие да разрешите за нас. Първо да разкажа за нашата компания. Vita Farm е лидер в категория хранителни добавки с пазарен дял от 8%, като в категория мултивитамини ние сме с пазарен дял 20%. Каква е пазарната ситуация в момента? Пазара на мултивитамини расте с много бързи темпове, като един от най-разрастващите се продукти всъщност са комплексните формули, които решават точно един проблем. Т.е. се наблюдава сегментиране на пазара на подниш. Проблемът за нашата компания е, че всъщност ние губим значителен пазарен дял в категория мултивитамини, тъй като ни липсва по-широка продуктова гама в сегмента за възрастни, която да отговори на актуалните потребителски нужди. И решението на този проблем е да създадем, всъщност ние създадохме нов продукт Energy Gummy Vitamins, който представлява комбинация от витамини и минерали с значителна доза на витамини от категория B, B3, B6, B12, които най-общо подпомагат поддържането на енергия в организма. Също така формулата е обогатена с коензим Q10, който поддържа освобождаването на енергия през целия ден. Отделно самите гъмита нямат добавена захар. Продукта планираме да се продава на цена от 35 лева, 60 броя в разфасовка, като вътре в една опаковка ще има смесица от 4 вкуса: мента, ягода, карамел и диня. Дневният прием е един. Какво е USP-то на продукта? Че това са мултивитамини по формата на вкусни желирани бомбони с комплекс от витамини и минерали за поддържане на енергийния метаболизъм. Къде плануваме да се дистрибутира този продукт? В аптеки, фитнеси, супермаркети, бензиностанции, спортни магазини, спа центрове, дрогери и онлайн също така. Какво е предизвикателството пред нас? Че категория гъмита е сравнително непозната и неразработена за възрастни на българския пазар. И първата асоциация на потребителите всъщност с гъмитата и гъми витамини е, че това са детски мултивитамини и нямат нищо общо с нуждите на възрастния човек. Нашата цел всъщност с лансирането на този продукт е да повишим пазарния си дял с 4% в категория мултивитамини. Каква е задача, която всъщност ние имаме към вас, е да изградите бранд и бранд идентичност на този продукт и също така да представите гъмитата като надежна категория за възрастни. Здравейте, аз съм от страната на агенцията и всъщност сега ще се опитаме да дадем решение на вашия проблем. Първо, бизнес целта, която ние трябва да постигнем, е това да повишим пазарния дял в категория мултивитамини с 4% и да разширим категорията чрез привличане на нови потребители от други категории. Комуникационните цели, които трябва да постигнем, е да изградим awareness за продукта и категорията като цяло, за да успеем да я разширим, да наложим продукта като top of mind и да привлечем нови потребители от други конкурентни категории. Всъщност, за да решим целите, разбира се, първо трябва да разберем кои са конкурентите. Основни конкуренти на пазара на гъми или гъми витамини са Alive и My Vitamins, които са мултивитамини под формата на гъмита в различни разфасовки с различни цени. Други основни конкуренти на пазара са Supradin и Centrum. Те са по-скоро свързани с липсата на енергия и умората от плътността, като те са по-скоро под формата на капсули или ефервесцентни таблетки. Други вторични конкуренти на продукта, който вие искате да лансирате, са енергийните напитки, енергийни гелове, витаминни води, енергийни барчета, тъй като продукта реално цели да достави енергия. Много често потребителите, за да си доставят енергия, не се сещат за витамини, а се сещат за енергийни напитки или точно енергийни барчета. Конкурентите, направихме всъщност проучване на конкурентите, те кого таргетират. Може да видим от статистиката на слайда, че конкурентите ни таргетират над 60% жени, т.е. мъжете остават на заден план. От друго проучване на Roy Morgan Research разбрахме, че отново жените са много по-обучени в тази категория за витамини и отново над 50% от тях всъщност са вече купувачи на витамини и мъжете може да видим, че примерно в възрастова група 25-34 години едва 35% от тях купуват витамини. Според Националния статистически институт,
градското население в България е разпределено 52% жени, 48% мъже. Тоест, може да кажем, че потенциалният пазар, който ние имаме от мъже и жени, е абсолютно изравнен. И какво ни говори това? Че ние абсолютно може да се обърнем към мъже като нашата таргет аудитория, тъй като те са underserved market. Никой не говори на тях. Жените вече са достатъчно обучени да си купуват витамини и реално би било доста печелившо. Ето това са нови потребители, които ние да привлечем. Нашата таргет аудитория, към която се спряхме, са мъже на възраст между 25 и 40 години от големи градове, с средни до високи доходи, целеустремени, активни, имат напрегнато ежедневие, искат да се грижат за себе си, но няма достатъчно енергия поради високата им ангажираност. Интересно за тях е, че те са early adoptери. Те обичат да пробват нови продукти, нови брандове и като цяло тях им е интересно да разберат за нови маркетингови кампании и като цяло нови бизнес подходи, които се случват в пространството. Като вторичен таргет, разбира се, ще включим жени, отново между 25 и 34 години, с средни към високи доходи, от големи градове, като за тях е важно да водят здравословен начин на живот, да се грижат не само за себе си, но и за близките си. Те отново водят за бързо и напрегнато ежедневие. Като нашите байер персони, които изведохме, са Петър, който е от Пловдив, на 32 години, с висше образование, има високи доходи. Той се характеризира с това, че е дисциплиниран в кариерата си и личния си живот, балансира между професия, баща и кариера, склонен е да прегърне нови идеи за продукти в ежедневието си, обича да експериментира, перфекционист е, въпреки умората, стреми се да постига високите очаквания, за да влезе в стереотипа за перфектния мъж или зрелия мъж на годините, на 30 години, който вече трябва всъщност да се е установил и да е намерил себе си. Ева е от София, тя е с висше образование, държи на себе си, на собственото си развитие. Тя отново жонглира между ролите на кариера, на майка, на приятелка, доверява се на устойчиви брандове, които са доказали качеството си и допринасят за доброто здраве за самата нея и семейство. Каква всъщност е ситуацията на нашия таргет или по-скоро на Петър или зрелия мъж? Как се чувства той? Като зрял мъж очакванията към мен са високи. Аз трябва да изкарвам пари, да се грижа за себе си, да бъда фокусиран, да бъда отговорен, добър приятел, добър родител, добър любовник. И всички тези очаквания отнемат от енергията ми и ме натоварват. Като бях дете, тези очаквания не съществуваха и се чувствах безгрижен, енергичен. Имах енергия за всичко. И всъщност какъв е проблема? Очакванията към мен изпиват моята енергия, за да отговоря на общо приетите стереотипи за успешен мъж. И нашето прозрение от този проблем е, че всъщност Петър, или ако аз се поставя в обувките на Петър, искам и аз като децата. Ако и аз имам тази енергия, ще мога да постигна високите очаквания, които си поставям за успеха. Нашата голяма идея е да превърнем дефекта в ефект и всъщност гъми Vitamins като за деца, енергия като за възрастни. И продуктът, който ние успяхме по-скоро бранда, който успяхме да сътворим е OnBone, гъмис като за деца, енергия като за възрастни. Логото, на което се спряхме, е с доста заострени краища, така че да може да говори всъщност на мъжката аудитория, но и да има тази закачливост, която напомня за бомбони и всъщност за тази енергия и раздвиженост, която може да видим. On-bon идва от това, че всъщност нашите гъмите са за енергия. On е за включване, т.е. ти да включиш енергията си в себе си, как чрез бомбон, в случая нали, на гъмита, които са витамини. И така всъщност се ражда OnBone. Защо избрахме тези цветове? Като цяло мъжете или нашия таргет обича изчистените неща. Всичко трябва да е ясно и просто да се комуникира към него. Затова се спряхме на черно, бяло и оранжево. Оранжевото пък се свързва с жизнерадост, с енергия. И да, опаковката. Опаковката всъщност, на която се спряхме, за да разрешим този проблем, по-скоро хората да не асоциират гъмитата като нещо за деца и да приемат този продукт по-скоро като тип лайфстайл, е
изобщо да излезем от категорията хранителни добавки и типичните опаковки, които може да видим там. Затова ние си представяме, че OnBone ще се предлага в метална кутия от 60 броя, като вътре гъметата ще бъдат подредени на редове, за да е всъщност по-хигиенично и реално по-лесно да може самия клиент да си вземе от тях. Друго специфично за опаковката е, че традиционните пластмасови туби за витамини, които сме свикнали да виждаме във всички аптеки, представляват значително предизвикателство, особено за хора с по-големи ръце, в случая нали, мъже. Трябва да им е лесно да могат да си вземат едно гъми. И този пропуск на дизайна ограничава всъщност лесния достъп до продукта и решението, което ние имаме е да има разширено гърло, което да е обмислено адаптиране към потребителските нужди, всъщност на нашия зрял мъж. Да. Отделно това за бранда. Бранда ни е активен, енергичен, отразява начина на живот на потребителите. Архетипа на бранда е като супергерой, който помага на потребителите. Тони Бойса е игрив, замечтан, оптимистичен. Всъщност каква е нашата стратегия? Маркетинговата стратегия има за цел да утвърди бранда като лидер в сегмента и да създаде нова тенденция всъщност за възприемането на гъмитата като мултивитамини за възрастни, които до момента не са широко популярни на пазара. Целта е продукта да се наложи като лайфстайл, а не като лекарство. Комуникационната стратегия е, че чрез засилена комуникация трябва да увеличим разпознаваемостта на бранда и на тенденцията в категорията, чрез провеждане на иновативни кампании за лансирането на новия продукт, като се използват следните комуникационни канали. Всъщност сега ще ви прекарам през целият таймлайн на нашата комуникационна стратегия. Идеята е да стартираме през Launch Day, да ни е на 17 февруари 2025 година и тъй като искаме да постигнем висока awareness, започваме с телевизия. Имаме 2 седмици активни реклами в прайм тайм по национални телевизии, BTV и Нова телевизия, като през вторите 2 седмици ще се позиционираме в телевизии, които са по-скоро спортни, Диема Спорт, Discovery, където да намерим всъщност нашия таргет мъжа. Паралелно с това, от 17 февруари до 17 март, т.е. цял един месец, имаме OH Out of Home, билбордове в метро, по булеварди, различни улици из града. След това кампанията ще бъде по-засилена в диджитал частта. Там ще имаме продуктово позициониране в различни подкасти, които всъщност нашия таргет следи. След това нашата кампания отново ще бъде позиционирана out of home. Чрез City Light ще промотираме събитие, което възнамеряваме да организираме. Събитието ще се проведе на 12 април и то ще има за цел всъщност да събере хора от таргета, които да се запознаят с продукта. Между 12 и 30 април ще имаме подобни събития в фитнес центрове, като идеята ще бъде всъщност мъже на възраст между 25 и 40 години да се поставят в обувките на децата и да се предизвикват на различни детски игри, като да има част състезание и отделно ще имаме семплинг на самия продукт в фитнесите, където се намират всъщност и самите мъже. Между 30 април и 30 май този месец си представяме, че ще имаме по-скоро TV банери, няма да имаме толкова активна реклама, но все пак ще продължим да напомняме за продукта и между май и юли месец най-вече ще наблегнем на диджитал, като ще правим различни предизвикателства в социалните мрежи и реално нашата кампания ще приключи през юли месец с Legion Run. Това е така популярно състезание, което се свързва с много енергия и което реално е доста подходящо ние да се позиционираме. И сега ще покажа нашите тест сега. On board. I like to move it, move it. I like to move it, move
Гъмис като за деца, енергия като за възрастни. Хранителна добавка. Не е заместител на разнообразното хранене. И всъщност това е нашата първа ТВ реклама, която е изцяло референтна и с нея всъщност искаме да покажем ситуацията преди и след нашите енергийни гъмита, като имаме и елемента за включване on, който е по средата и показваме как един човек всъщност има желанието да почувства отново детската енергия, да се забавлява, да прави неща, които не би правил сега, защото вече е по-зрял и по-мислещ, след като вземе нашото гъми, това му дава енергия да прави детските неща и да се забавлява. Ако бях на 10 сега, on board. On board. Гъмис като за деца, енергия като за възрастни. Хранителна добавка. Не е заместител на разнообразното хранене. И това всъщност е втората ни реклама, която е с подобен смисъл и показва, че нашите бомбони събуждат детската енергия в мъжа. Като също така ще имаме банери след края на реалитета или в края на реалитета, които ще бъдат, ако беше на 10, нямаше да искаш да си лягаш. И ще имаме съответно out of home реклама, като билборди на места, на които са подходящи, като например, ако бях на 10, щях да тичам до там, да кажем да е на магистралата. Ако бях на 10, лек диет ще да бъде всеки ден. Той ще е на около фитнеси или в фитнеси, както и на място на продажа ще има други тематични. И, например, на спирките ще има, ако бях на 10, щях да тичам до там също, защото е свързано с това. Също така ще имаме social media постове. И това всъщност е нашия Инстаграм, като в него вече ще добавяме карусели, в които ще говорим повече и за продукта и неговите плюсове. И също така ще имаме и YouTube видеа и реклами. Да. Като продуктовото функциониране, за което споменах по-рано, ще се случи в подкасти, които нашите потребители следят, а именно такива, които са за личностно развитие, за всъщност как се чувствам, как се справям с всички тези отговорности, тези, на които сме се спряли, дизайнът на нещата, Стани Никола и Свръхчовекът. Отделно за участието ни или всъщност спонсорството, което планираме да направим с Legion Run, е всички участници да бъдат брандирани с OnBon, да получат всъщност по една кутийка от нашите витамини и да има ето такива флагове и с целия терен, през който ще се проведе Legion Run. И да, като цяло през цялата наша кампания ще бъде засилен и диджитала, ще го поддържаме, по-скоро чрез различни постове, като идеята на целия креатив е да се поставим в все едно обувките на възрастния, но как той би постъпил, ако имаше детската енергия в себе си. И това всъщност ще го представим чрез ивента, който ще е на 12 април на паркинга на София Ринг Мол. Идеята ще е игри като за деца, енергия като за възрастни и всъщност там да предизвикаме потребителя и да разбере повече за нашия продукт. И благодарим за вниманието. Това беше от нас, отбор номер 5. Това сме ние. Още снимки на отбор номер 5, имената ни и пак много яката снимка на отбор номер 5. Благодаря. Аз точно това искам да разбера. Първо, да ви благодаря за страхотната работа. Видимо сте положили много усилия, мислили сте над казуса, но аз имам въпрос. Гъмитата по бриф ли се е нещо, което вие въведохте? Видях, че клиента го изисква, но не знам дали това е от началото на заданието или вие го въведохте, за да можете после да вървите в тази посока. Изцяло по бриф е. По бриф е, да, че наистина продуктът е готов, разработен и единствено трябва да... И са гъмите. Да, и са гъмите. Да, това е доказано. Супер, защото това е
трудна част, която е вкарана в заданието. Вие сте успели да се справите доста добре, макар че аз лично малко се губя в таргета и трудно се... Първо се радвам и ви благодаря, че не е Generation Z таргет, защото тогава вече съвсем трудно щяхме да разбираме потребителските навици и търсения на това поколение. Но страхотен брандинг. Има малко забележки към името на продукта, защото много го вързвате поне за мен, с някакъв бомбон, което омаловажава качествата му, които се очакват след това от него. В смисъл, другото, което ми липсва, не само при вас, до тук никога нито един отбор не съм видял да направи някакви point of sales materials. Тоест, исках да видя как стои там, където искате да го сложите. Примерно, вие изброихте доста места, да кажем, избирам си една аптека, защото все пак е хранителна добавка. Предполагам, че това ще е основният канал, в който ще искате да се подава. Къде ще стои, как ще стои, не знам. Просто нищо, което да ви отнеме от точките, които ще дам, просто като обратна връзка, която може да мислите, защото това затваря накрая една комуникация и наистина тя става 360 и наистина подсигуряваме някакви продажби там, където трябва да се случат. Много хубаво да ни гледат, много хубаво да дадем някакво awareness, но като влезем, продуктът трябва да е там. Ние го казахме в фитнеса, да завършим част от място на продажба в фитнесите. Всъщност, това беше наистина най-разпознаваемата част, че вие много силно атакувахте хора, които така извършват усилени физически дейности, фитнес, ски, планинско катене, Legion Run, но тогава вече бягаме малко, може би, от позиционирането, което беше в началото. Тоест той става продукт за по-скоро фитнес аудитория. А вие говорихте за продукт за възрастни хора, които се нуждаят от енергия. Бях сложили с възраст. Бях сложили фокус целева, какво бяха мъже. Мъже, да. Добре, в смисъл чудесно. Да. Тези хора на 32, на 55 са вероятно още по-малко енергия. Просто вторичният таргет може да го махне, нямаше нужда от него, защото нищо нямаше презентацията за жените като таргет. Така че просто махайте този слайд и така по-лесно ще разберем. Аз искам да ви кажа, много ми харесвате. Много ми хареса презентацията, много ми хареса продукта. Не съм в бизнеса с добавките, Свилен е човека, който, нали, той абсолютно релевантни неща каза. Обаче, вие сте първата презентация, която ме накара да си мисля как да продължа този продукт. Разбирате ли? Смисъл, какво би се случило, какво бих донаправила и така нататък, което се случва само когато се влюбиш в някаква идея. Много ми хареса малки коментари. Много ви е дълъг слогана. Мисля, че това ще ви създаде проблем в комуникацията in general. Нали? Ще трябва да помислите как той да стане по-компактен, още по-насочен и така нататък. Говорите за лаунч 25-та година, разбирам ви, искате време, обаче европейското идва. Освен всичко, позиционирайте го, те гъмите ги позиционирайте на имиджови за мъжете места, където се продават коли, където се продават джаджи и така нататък. Неща, които всъщност им импонират. С клиповете не съм наясно какво се случва там и не ги коментирам в момента, защото това, което видях, не ми се връзва с нищо, но мисля, че е въпрос на техническа неизправност, нали, така да речем. От мен благодаря. И благодаря. Така. Може ли само да ви кажа, много хубава работа, супер продукт. Мен много ми хареса, независимо, че на мен не ми трябва, защото още съм като дете, като енергия, но има едно нещо много важно, това, което забелязах. Доколкото съм прочел от казуса, Target Group си е мъже-жени. В казуса, самия клиент, когато го обсъжда вътрешно, преди да даде брифа, той не определя мъже или жени. Той казва всички, който предполагам 18 клас. Нали така? Да. След това на самия бриф, който клиента дава на агенция, не видях никакъв Target Group. Не се споменава Target Group.
След което агенцията определя сама по себе си кое таргет груп да промотира продукта. Което за мен това е грешка. Това е грешка, защото не е работата на агенция да каже, ами ви сега ти искаш да продадеш на всички, ама ще продадем на 25-40 мъже. Защото той идва с едно нещо много важно предизвикателство, 4% увеличение на пазарен дял. Ако вие му намалите таргет груп, от кое 4% увеличаване? Тоест, хем иска 4% увеличаване мъже-жени, но накрая вие казвате, ще продадеме на мъжете. И цялата комуникация е базирана на мъже. Което за мен това е грешен подход. Сега не знам колегите дали са съгласни или не, за мен това е грешен подход. Вие не слушате клиента какво ви казва. Или клиента не слуша нуждите, което има и не го прехвърли към агенцията правилно. Това ви го давам като съвет, защото ако се абстрахирам от това, беше страхотно, но мен ми хареса много. Между другото и като опаковка ми хареса супер. Обаче утре като работите в една агенция, ако вие правите каквото си искате, няма да работите за клиента. Клиентът ще ви каже, аз друго ви казах, вие друго правите. Просто имайте го предвид. Освен креативност, има стриктни бизнес правила, които ще трябва да се следват. Това е от мен. Аз пропуснах началото, съжалявам, не знам кой е определил таргета, но много ми хареса контекстуалната ви реклама, първият отбор, който използва контекстуални послания, за което голямо левела. И всичко ми се стори много консистентно и много навързано, което е супер. Браво! Аз имам само един въпрос, чисто такъв, не че съм дизайнер, но към дизайнерите. Кои са двамата дизайнери, този, който е правил упаковките и този, който е правил принтовете? Или един и същ? Като цяло сме трима дизайнера. Добре. По принцип, опаковката беше направена така, че за да може и извън тази извън тази комуникация, която в момента правим, да може да се използва и по-нататък, да не е толкова пряко свързана с сегашната ни кампания. И като цяло идеята на едните билбордове, които пускаме, които нали, ще бъдат само на определени локации, беше да са малко по-различни нали, от другите, които просто ще пускаме по телевизията, но имат елементите, които ги обвързват да имат някаква визуална. Имаха сходства, обаче за мен е просто малко повече трябваше заедно да ги погледнете нещата. На финалната права нямаше вече много какво да правите, така че малко преди финалната права трябва да ги погледнете, за да са по-консистентни, защото има някои несъответствия, не говоря технически шрифт, не говоря дори за това, а дори самата тоналност. Принтовете са едни много, даже бих казал, невинни, едни усмихнати деца с мъжки крака, нали, Мистер Олимпия. Супер, нали, готино, симпатично, създава усмивка. Супер метализирания, много стриктен пекеджинг, който има, някакси поне на мен не ми кореспондираше с невинността, която има визията, дори на страна оставам телевизионните клипове. Така че, нали, тая консистентност, за която Сашо казва, мене малко ми липсваше, което, сега, нали, като го гледам, малко и други неща, примерно гъмис. Аз като чуя гъмис и директно... Да, смисъл, има една такова лутане между детското и мъжкото, което би могло да се експлоатира, обаче тук изглежда просто като небалансиран елемент. Аз едно основно нещо... Така че, извиняй, или го правете невинно и ха-ха, деца, ха-ха, или го правете хардкор мъже. Ако е хардкор мъже, думата гъмис просто няма място там. Аз бих добавил и да определите кой е основният канал, където ще се продава този продукт. Защото той не пасва в момента на фарма канал. Тоест това нещо ви е трудно и затова ви попитах как ще го позиционирате в аптека или как ще го пасва страхотно на фитнес, пасва на FMCG каналите, т.е. на една бензиностанция. Но не знаем къде искате да бъде продукта. Със сигурност ще е по-скоро в другите канали. Идеята е да се конкурираме, беше така и от клиента, да се конкурираме с продукти като енергийни напитки, такива витаминни води. Ние бяха вторичната конкуренция. Ние си го представихме буквално до презервативи и дъвки. Да, просто не сме да се комуникираме. Ето пак, нали това? Облизалки и презервативи.
направите Изберете едно от двете, защото може и много двете. по-скоро кенди, много по-скоро бомбон и много по-малко нещо, което функционално да дава на човека. Да, и съм сигурен, че това е нещо, което ви се е въртяло, просто хубаво е в такива бази на другите екипи го казахме, като имате много кратки срокове, по-добре да взимате някакви решения. Може да са най-добрите решения, но поне са решения в някаква посока. И важно е да държите в тази посока, защото тук аз виждам две посоки и това малко ме дисбалансира. Отделно за гъбитата, чисто и от клиента така разбрахме, че те така се казват в категорията. Тези, които са тип точно желирани витамини, са гъбита. Ще стане още по-дълго, ако са желирани бомбони. Да, и това просто... Измислете друго име. В смисъл, че не е по закон. Това, че така се нарича нещо, не означава, че трябва да... Тоест, вие ще се отличите още повече, за да кажете, ако гъмитата се възприемат като детски продукт, вие ако кажете, това не са гъмита, това са менлита, и става вече друго, т.е. тотално преобръщате категорията на главата и ги позиционирате като нещо съвсем различно от конвенционалното. Така че, да, какво е казал клиента, е много важно да се следва, но има такива неща, които като не са написани в закона, може да се сменят. Може би финално, само понеже в заданието имаше един термин дисгафия, който е трудно преглъщане, който се среща в голям процент от възрастните. Той ясно ни ви го обяснихте, че искате да налагате новия продукт като лайфстайл такъв, но може би ми се струва, че е редно да се обясни функционалната полза, която този продукт би ви разграничил от конкурентите, които доставят горе-долу същите ползи. Нали, за да може реално да надградите на тези гъби, това има идеята да бъдат в тази форма. Иначе, ако се абстрахираме от брифа, като концепция наистина е много добре издържана. Абсолютно. Тоест всичко сте направили по by the book, чекбокс е пълен. Просто и тези тънките моменти. Че се абстрахираме от брифа, да. Ако беше брифа, нали, конкретно за мъже и така нататък, нали, ще да бъде 100%. Аз бих си го купил и бих си го купил точно от бензиностанция, не очаквам дали от това, което видях, да е някакво друго. И бих си го купил и бих си го купил там и има такива продукти там. И само да допълня, както сте променили опаковката, вие сте решили своя опаковка, нали така? Да. И името много промени. В смисъл не е проблем. Така че по-смело и иначе е супер презентацията. Поздравления. Да, отделно за функционалните характеристики, по-скоро бяхме в началото да не се фокусираме върху тях, за да може да се допусне малко от категория хранителни добавки, тъй като има конотация, че това е лекарство, ама аз все имам някакви дефицити. В тази посока, ако мислехме, че... Просто в заданието, доколкото си спомням, имаше бариера на по-възрастните, които възприемат такъв тип желирани, как да ги нарека, хранителни добавки, като нещо, което е за деца. Тоест, може би тук една идея трябва да има малко повече. Ние заради това го казахме директно, като за деца, ама за възрастни, защото мъжете според нас трябва да се казва директно. Още по-директно. Решихме да превърнем дефекта в ефект, както каза и колежката. Искам да отговоря и на вас, защо взехме решението да се обърнем към мъжете. Защото решихме, че тези 4%, които търсим като пазарен дял, ще ги намерим по-лесно при необучен на таргет аудиторията. Това беше нашето решение, беше рисково. А какви са навиците на мъжете тогава към енергийните supplements? Тоест един мъж може да... Защо да вземе вас, да не вземе витамини и други? Защо да не вземе енергийна напитка? Аз това не го видях тогава да му го казвате. Говорихме ако мога да върнете слайдовете. Не, няма нужда. Няма нужда да върнем слайдовете. Да, добре, точно това се опитахме да покажем с нашите проучвания, че нашите конкуренти в близо 70% от случаите говорят на жените. Заради това ние се обърнахме към мъжете, като таргет, на който не се говори в този момент. Доказахме, че брой жени и мъже съответства в големите градове. Тоест, ние ще се обърнем към таргет аудитория, която за момента не е засегната пряко, а като брой хора е точно колкото жените. Решихме, че ще бъде много по-лесно да достигнем точно тези 4%.
И отделно чисто потребителските навици, те по-скоро консумират такива енергийни продукти именно в фитнеси и затова ние ще се позиционираме там. Да не е в аптеки, те когато става въпрос за енергия и сила. Не е в аптеки. Да, той клиента ми обясни, че дистрибуцията ще бъде навсякъде, в супермаркети, в бензиностанции, къде друга. Като цяло фитнес навсякъде. Като цяло идеята е да не се асоциира изобщо с лекарство, но просто с някакви заместител на енергийните напитки, банчета и така нататък. И нещо, което може да се вземе. И да е здравословна алтернатива на тези продукти. Аз бих апелирал да не се притеснявате чисто комуникационно, защото много лесно е, когато имаш проблем решение. Дори на глава, взимам хапче, минаваме глава. Трудно е, когато говорите за енергия. В смисъл, това трудно се усеща от човека, трудно се дефинира кога, трудно се вижда ползата след това. Бъдете по-изразителни в казусите, които човек трябва да се открие. Добре, много ви благодаря. И